готови ли сте? Първа топка за Алекс. Айде! Започваме. Удар от земята, страхотно спасяване, ловене, удар. И резултата открит резултат. Страхотен гол за Алек. 1-0 за Алек. Бутни си, ако искаш малко по-напред. Добре, страхотно спасяване. Давай, Алекс. Алекс. Не, така ще. Така ли ще? Добре, страхотно. Спасяване за Алек. Давай! Страхотни ръкавици. Добри ръце. Добри ръце. Новите ръкавици казват думата. Натисни малко тази топка. Свали се малко. Добре. Аре, бутай удар. Натисни я. Добре, Аре, бе. Добре. Ето. Удар от воле. Добре, може и срък. Прибирай! 3-0. Айде. Давай. Отния малко напред. Добре. Той е загрял между другото. Алекс, може да му дадеш малко по-силно. Добре. И насочвай. Алекс! Бързо ще я вземеш. Не можеш. Ляв крак. Имаме и ляв крак. Натиснем. Малко е, натисни малко е. Добре, резултат. Малко по-силно е. Айде по-остра. Натисни я всяко. Да. Бутни се малко по-напред. Успокой дишането, натисни. Добре. 3-0 за Алек. 3-0. Ето, подсказват ми. 4. Коментаторите спът. Бързо излез! Глед. 5-0. Алек. Близко на линията, как ще е? Давай, айде. Натисни я. Добре. Служи по-здраво ръката. 6-0. Добре. Седем. 0. Кажи ми ти. Добре. Пак. Си ти. Излиза настрани. Бутни я по-напред. Бутни си я по-напред. Направи хубава. Добре. Бутни си я по-напред и направи хубава засилка. Стигни глезена. Още. Осми гол за Алек. 8 гола. 8 безответни гола. Тялото на къде трябва да ти е напред, нали?
Добре. Дай сега, бутни се и би, бутни се. Добре. Да обърнем и към него малко, че само тук влиза в гледа. Ооо, техничен удар, който за жалост мина покрай страничния стълб. Бързо сега натисня! Днес вътрешен бе. Девет. Хайде, играеме последен гол. И първото по време ще свърши. Искаш да го копваш ли, бе? Аре, бутни се! Край на първо по време. Алекс, да дойде ли да броя до 10?